भगवति वासुदेवाय, नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रियेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भागवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। Читаем от Шримад Бхагаватам, 11-та песен, глава 21. Обяснението на Бог Кришна за ведическия път. Обобщение на глава. Има личности, които не са достойни за трите вида форми на йога – карма, гьяна и бхакти. Те са враждебни към Бог Кришна, привързани към сетивното наслаждение и са доминирани от плодоносните дейности, насочени към осъществяването на материалните им желания. Тази глава описва техните недостатъци от гледна точка на време, място, същност и цел на действията. За тези, които са съвършени в знанието и предаността към Бога, няма материални добри качества или недостатъци. Но за кандидатите, които се опитват да достигнат нивото на карма, за да прекратят материалния живот, извършването на регулирани и специфични плодоносни задължения е добро и пропускът да се следват те е зло. Това, което противодейства на греховните дейности, е също добро за тях. За този, който е на нивото на знанието, в чистата гуна на доброто, и за някой, който е на нивото на предаността, правилните действия са съответно култивирането на знание и практика на правилно служене, състояща се от слушане, възпяване и така нататък. И за двамата всичко пагубно за правилното им действие е лошо. Но за личностите, които не се стремят към трансцендентален напредък или които не са усъвършенствани души, а именно тези, които са напълно враждебни към духовния живот и са отдадени изключително на плодоносната дейност за изпълнение на похотливите си желания, има безброй има различни фактори за тяхното, за което е пречистващо или непречистващо и благоприятно и неблагоприятно. Те са състоят от гледна точка на тялото, мястото и дейностите, времето, обектите, които са използвани, извършителят, повтарящите мантри и специфичната дейност. Всъщност, добродетелта и недостатъкът не са абсолютни, но са относителни спрямо специфичното ниво на напредък. Да остане човек съсредоточен или фиксиран в един вид разграничение, подходящо за нивото на напредък му, е добро. И всичко останало не е добро. Това е основното разбиране за добродетел и недостатък. Дори сред обектите, които са в една и съща категория, има различни фактори спрямо тяхната чистота или нечистота във връзка с извършването на религиозните задължения, светските дейности и поддържането на живота. Тези разграничения са описани в различни писания. Доктрината на Варнашрама определя стандартите на телесна чистота и нечистота и замърсяване. Спрямо мястото,
чистотата и замърсяването са разграничени, са разграничават от такива факти, като присъствието на черен елен. Има различни фактори, по които може да бъде разграничено дали е чисто или нечисто. Черният елен е един от определящите фактори. Във връзка с времето има разграничения на чисто и нечисто, чисто и нечисто, или, или според самото време, или според специфичната му връзка с различни обекти. Относно физическите субстанции, разграничението за нечиста и чиста се правят спрямо святостта или чистотата на обектите и думите, и чрез такива дейности като къпане, даване на благотворителност, извършване на сурови въздържания и помненето на Върховния Бог. Има също разграничение на чист и нечист спрямо извършителите на дейностите. Когато знанието на мантрите е получено от устата на авторитетен духовен учител, тогава мантрата е считана за чиста. Когато работата е пречистена чрез отдаването и на Върховната Божествена личност, а работата е считана за чиста, когато се отдаде на Върховната Божествена личност. Ако шесте фактори на време, място и така нататък са пречистени, тогава това е дарма или добродетел. В противен случай е адхарма или недостатък. В крайна сметка няма съществена основа в разграничаването на добротелта и недобротелта, тъй като те се трансформират според мястото, времето, извършителя и така нататък, или получателят. Във връзка с извършването на предписаните задължения за сетимно наслаждение, действителното намерение на всички писания е да бъдат покорени материалистичните склонности. Това е действителният принцип на религията. Да бъдат унищожени мъката, объркването, страха и човек да достигне всичко благоприятно. Работата, извършена за стимул наслаждение, не е всъщност благотворна. Описанията на такива плодоносни ползи са дадени в различни палашрути, са всъщност предназначени да помогнат на човек постепенно да култивира вкус към по-висше благо. Но личностите с ниша интелигентност приемат светистите стихове за резултат от писанията, светистите стихове на писанията за определени резултати за действителната цел на вегите. Това мнение обаче никога не е приемано от тези, които притежават действително знание за истината на ведите. Личности, чието умове са възбудени от светистите думи на ведите, не са привързани към слушането, не са привлечени да слушат темите за Бог Хари. Трябва да разбираме, че няма вътрешен смисъл на ведите, освен изначалната божествена личност. Ведите се съсредоточени изключително върху върховната абсолютна истина, личността на Бога. Тъй като този материален свят е просто илюзорната енергия на върховния, чрез превъзмогването на материалното съществуване, човек достига, прекъсва връзката си с материята. Текст първи. Шри Бхагаван увача, я етанматва тухитва бхакти гьяна криятмакан кшудран камаңс чалай пранай джушанта сансарантите. Върховната божествена личност каза, е тези, които етан, тези матпатха, предназначени да не постигнат. Хитва, изоставяки, бхакти, правилно служение, гьяна, аналитична философия, крия, регулирана дейност, атмакан,
състояща се от кшудран, незначително, каман, сетивно наслаждение, чайла, чалай, а чрез непостоянно, пранай, сетива, джушанта, култивирайки самсаранти, преминаваме или прибиват материалното съществуване. Те. Превод. Върховната божествена личност казва: тези, които изоставят методите за постигането ни, състоящи се от предано служени аналитична философия и регулирано извършване на предписани задължения, и вместо това, мотивирани от материалните си сетива, култивират незначително сетивно наслаждение. Несъмнено, преминават през постоянният цикъл на материалното съществуване. Тук беше казал Кришна в предишните текстове, че има само три пъти за постигането на съвършенство. Това са бхакти, карма и гьяна. И сега казвам, тези, които не следват бхакти, карма или гьяна, със сигурност остават в материалния свят. Уестени. Както беше по-рано описано от Бог Кришна в миналите глави, философските анализи и извършването на предписани задължения в крайна сметка са предназначени за достигането на Кришна съзнание или чиста любов към Бога. Преданото служене, състоящо се от слушане и възпяване на славата на Бога, директно ангажира Господа до душа в любовно служение на Бога. И така е най-ефективният начин за достигане на Бога. И трите процеса обаче споделят една и съща цел – Кришна съзнание. Сега Бог описва тези, които напълно потънали в сетивно наслаждение, погълнати от материално сетивно наслаждение, не приемат нито един авторитетен начин за да достигнат милостта на Бога. Днес стотици милиони нещастни човешки същества се причисляват към тази категория. И както описано тук, постоянно страдат от обвързването на материалното съществуване. Кришната книга предвид карма означава нишкал карма йога. Това има предвид трети пъти. Да. Следването на задълженията, които са предписани в шастрите, без желание за резултат. Текстори. Све адикаре яништа сабунан парикиртита випарья ясту доша сят убайор еже нишчая. Всеки по свой начин, адикаре, позиция, я, такава, нища, устойчивост, саха, това, гуна, благочестие. При киртита се казва, випария я, противното, противоположното, ту, наистина, доша, нечисто, сият или неблагочестивост. Сият е, убхайо, на тези две, еша, това, нищая, окончателното заключение. Превод. Устойчивостта в собствената позиция е описана като действително благочестие, докато отклонението от своята позиция е считана за неблагочестивост. По този начин, двете са определени дефинитивно. Или са ясно определени. Уяснение. Предишният текст Бог Кришна обясни, че пътят на духовния прогрес започва с действие без плодоносно желание. Това е карма. Дейност без плодоносно желание. Той напредва към етапът на реализирано духовно познание и кулминира в директно извършване на предно служение към Бога. Тук Бога подчертава, че обусловената душа не трябва изкуствено да нарушава естествената еволюция на своето Кришна съзнание, като се отклонява от тези задължения, предписани от самия Бог. На по-нижките етапи на човешкия живот, човек е оплетен в фалшиво отъждествяване с грубото материално тяло и желае да извършва
материални плодоносни дейности, свързани с обществото, приятелството, любовта. Когато такива материалистични дейности са предложени в жертва на Върховния Бог, тогава човек е установен в карма йога. Разбрали сега какво е карма йога? Значи пак върховни. Когато предложи в жертва обществото, приятелството, любовта. Как става това? Не се наслеждаш на резултат, опитваш се. Как да са? Как предлага в жертва обществото, приятелството и любовта? И като се спомняш дълго? Да. И аз това да се наслеждаваш. И нали тук ставаш, без да го правиш за лично наслеждане. Да, да. Не знаеш как ти е дълго, да си го изпълняваш. Освен това всичко любов, така че лесно се предлага. Не. Така, тогава се намира в карма йога, човек, който предлага като жертва такива материалистични дейности. Чрез редовно жертвоприношение човек постепенно изоставя грубата телесна представа за живота и напредва до етапа на реализиране на духовното знание, където човек разбира, че е вечна душа, напълно различна от материалното тяло и ума. Усещайки свобода или облегчение от страданията на материализма, човек става много привързан към духовното знание. И така се установява на нивото на гьяна йога. Когато разбира разликата между тялото и душата и усети облегчение. Падат оковите, които са го държали здраво. Все едно те освобождават от разни от веригите и нали, те гюлетата, де те държат, не можеш да мърдаш. И тогава ставаш много привързан към това знание. Това е реализация. Реализация. Добре, гьяна йога, нали, по същия начин те трябва да постигнат също нещо. Гьяни. Пак трябва да достигнат до реализация на върховната душа. Тоест, те достигнат до реализацията на гьяна сейма. Да. Че не са това тяло. Не са това тяло, така е, да. Чрез постепенно извършване на задълженията и жертва. Достига до реализацията, че не са тяло. Така е. Но това си е всъщност карма йога от Кришната, нали? Да. Това, което правим ни реално. Да. Докато стигнем до етапа на бхакти. Чист от бхакти е... Ни правим дейности. На чистата бхакти. Нашата е смесена. Миша. И затова... имаме материално желание, имаме все още някакви връзки с приятелството, любовта и обществото, но се опитваме да ги жертваме, да ги предложим. И се опитваме да култивираме знания за душата, като различно от тялото. И това е също гьяна. Докато кандидата напредва по духовния път, той разбира, че е частица от върховната душа. Богът, върховната божествена личност Бог Кришна. Тогава той вижда, че неговият благословен живот, а също и духовното му познание са получени от върховната личност. Бога, който дарява резултатите от всички дейности. И благочестиви, и греховни. Чрез непосредствено служене, непосредствено извършено любовно предно служене към върховния Бог и разбирането, осъзнаването, че човек е вечен слуга на Бога, привързаността му еволюира в чиста любов към Бога. Или се превръща в чиста любов към Бога. Така човек първо изоставя по-нисшия етап на привързаност към материалното тяло и след това изоставя привързаността към култивирането на духовно знание. Това освобождава човек от материалния живот. И накрая той осъзнава Върховния Бог като подслона на вечната му любов и изцяло се отдава на Бога в пълно Кришна съзнание. Бог Кришна обяснява в този текст, че този, който е все още привързан
към материалното тяло и ума, не може изкуствено да изостави предписаните задължения на карма йога. По същия начин този, който е духовен неофит, току-що започнал да осъзнава илюзията на материалния живот, не трябва изкуствено да се опитва да мисли за интимните забавления на Бога 24 часа на ден, имитирайки нивото на према бхакти. По-скоро трябва да култивира аналитично познание за материалния свят, чрез което човек изоставя привързаността към материалното тяло и ума. В Шримад Бхагаватам откриваме много аналитични описания на материалния свят и те могат да освободят обусловената душа от фалшивото отъждествяване с материята. Този, който е достигнал съвършения стадий на любов към Бога обаче, освободен от грубите и фини привързаности към материалния свят, може да изостави по-нищите нива на карма-йога и гьяна-йога и непосредствено да се заеме с любовно служение на Бога. В 19 глава, 45 текст, Бог Кришна каза: «Гуна доша дршир дошо». Какво беше това? Гуна доша дршир дошо. Да виждаш дриши, да виждаш гуна доша. Прекаленото разграничение е гуна доша, дришир доша. Само по себе си е доша, недостатък. Прекаленото виждане на недостатъци, на добри качества и недостатъци, само по себе си е недостатък. Защо? Гуна стубхая варджита. Защото те гуни трябва да се, те двойствености трябва да се изоставят, варджита. Човек не трябва да види материалното, да гледа на материалното добро и зло в предания на Бога. Не трябва да вижда материално добро или зло в предания на Бога. Всъщност трябва, човек става благочестив, като изостави такива светски представи. Шрила Вишванатха Чакравърти Такур изтъква, че от време на време начинаещия предан може да бъде замърсен от общуване с тези, които ентусиазирано извършват плодоносни дейности или философски размишления. Така, религиозните дейности на предания могат да бъдат засегнати от светски склонности. По същия начин, обикновеният човек, който наблюдава възвишения статус на чистия предан, възвишената позиция на чистия предан, понякога външно имитира дейности на предания. Считайки себе си за, приемайки себе си за намиращ се на същото възвишено ниво на чисто предано служение. Значи някой път предания, начинаещия предан имитира или тези, които са много ентусиазирани в плодоносните дейности, или пък умствените спекулации, или пък почва да имитира вишта позиция на чистия предан, като се мисли, че е на същото ниво. Това е типично за нивото на каништа, където сме на неустойчиво предно служение. Ние сме лашкани от едно или друго, в зависимост от общуването си. Може да бъдем привлечени, когато видим някой много ентусиазиран за някаква реалистична дейност, това може да ни повлияе. Също да прехване малко този ентусиазъм. Или пък да потънем в изучаване на гяна. Или пък да решим, че сме много напреднали. Ако не напрема на бава и от време на време само слизам до ручи. Да. Още никой не знае. Ще разберат. Скоро ще разберат. И докъде върват всичко това, просто и във всички случаи не сме си на мястото. Което всъщност е целта на Кришна да ни обясни. Да си следваме устойчиво пътя и да не
да не се лашкаме в различни посоки, да отиваме там, където, където не сме. Защото няма да направим устойчиво. Така. Тоест, ние изпълняваме едновременно това, си изпълняваме дълга, едновременно с това и практикуваме утама бакти. Нали? Не са практикуваме, мантруваме, нали, четем и така нататък. Това са дейности, но не че сме на тая платформа просто. Нали? Да. Това на пречиства. Да. И едновременно с това, когато си изпълняваме дълга, изоставаме тези нишите. Точно. Дейности. Тези несъвършени практикуващи бхакти йога не са изключени от критика, тъй като техните полумостни дейности, философски размишления и фалшива гордост са материални материални наслагвания върху чистото предано служение на Бога. Или материална намеса в чистото предано служение на Бога. Един чист предан, заед изключително служение на Бога, не трябва да бъде критикуван. Но предания, чието предано служение е смесено с материални качества, може да бъде коригиран. Така че да се издигне до нивото на чисто предано служение. Невинните личности не трябва да бъдат погрешно обърквани от смесеното предно служене на тези, които не са заети изключително в бхакти йога системата. Но тези неспособни да извършват единствено кришна съзнание, въпреки това не трябва да изоставят техните предписани задължения, като ги обявяват за иллюзорни. Добре, малко още да анализираме тук. Значи, това ми се струва, че е продължение от обяснението на Вишвана Чакравати Такура, защото започна така. Той е параграф, че от време на време начинаещия се замърсява чрез общуване с ентусиазирани материалисти или гяни. И тогава дейностите му са засегнати от такива склонности. Или пък някой път наблюдавайки възвишеният статут на позицията на чисти предани, той почва да ги имитира и тях. И след това обяснява, че несъвършените предани не са изключени от посочване на проблема, който имат. Тоест, той е стих, който се казва, че го надолу дръжи, дошъл не трябва да се посочват положителните и отрицателните качества е специфично за те, които са напредали, са освободени всъщност от тези замърсяване, но те, които са предани, това, което се казва, преданият, който е все още не освободен и е несъвършен в практиката, не е освободен от тая критика. Защо? Защото имат фалшива гордост и това е приемано за материално навлизане в чистата бхакти. И това трябва да се изчисти. Но чистия предан, който изключително взе служи на Бога, не трябва да бъде критикуван. Тези, които имат смесено, могат да бъдат коригирани, за да се издигнат до чисто. Тоест, той може да коригира точно тия личности, които... Да. Защото той е чист с мотивите си. Да. Това е. Това от загриженост не го прави, като други ни, когато се има някакъв, може да има някакъв мотив вътре. Обикновено има. Невинните личности пък не трябва да бъдат заблуждавани от смесено предано служение, те, които не са заети в изключителната чистата бхакти. Нали? Невинните личности, като гледат някой, който не е взел в чисто предано служение, могат да бъдат заблудени и да се кажат, о, това е бхакти, значи. Има го и това, има го и това, има си малко, значи, малко ползичка, това, малко това, това, малко... Това ще напред, но обаче вижте работи. Да, да. Опа и аз мога. Точно. С това невинните личности не трябва да бъдат заблуждавани.
от смесено предназначение на тези, които не са заети изключително в бхакти-йога. Но тези, които не са способни изцяло да извършват Кришна съзнание, въпреки това не трябва да изоставят предписаните задължения, като ги обявяват за иллюзии. Нали, това е другата крайност. Окей, не мога да извършам 100%. Бхакти, затова изоставям си дългане, трябва да, защото това е всичко иллюзия. Продължава коментаря. Например, този, който не е способен изцяло да заземе с чисто Кришна съзнание, не трябва да изоставя своето семейство, считайки го за иллюзия. Защото правейки това, ще попадне до непозволен сексуален живот. Материалното благочестие и аналитичното познание на материалния свят трябва за това да бъдат култивирани, докато човек не достигне до етапа на непосредствената практика на Кришна съзнание. Точно това, защото имитиране вече. Ако имитираш, една седмица вътре, желанието остава, то се избиват. И от едно семейство отиваш на друго. Това е реално това случва. И с това постепенно, много внимателно трябва. Точно. Това е. Това е коментар от заключението от тези стихове. Внимателно и постепенно. Нещо друго? Шрила Прабхупада ки джай.